Леко става. Славико, махни се оттаме! Абе не беше удари някой това и не го ще прилича, разбираш ли? Какво прави там? Е, такова нещо никога не съм виждала в живота си, не искам да виждам повече. Не, той не беше пасател. Али, Мерцедес и той замина. Край. Ти ще се закреща. Но има някой вътре, някой тапанар има вътре долу с колата си е паднал и гледай колата. Та са направо със сила замина. С какво става? О, край. Замина Роска. Не. Не се скара късмет. Не още. Карето му се е хапно замина. Пасата и той. Отсад са къде отиде той? Край. Той отиде в морето. Абе, това е, махнете се оттам, бе! Махнете се оттам, ще направи някой, бе, приберете се, бе! Такова нещо не бях виждал, честно. Голфа замина и пасач сумито замина. Голфа паса, а той този направо потом. О, Господи. О, такова нещо. Да.